Здравейте, мами и шоколадчета! Днес ще ви представя най-новият ни продукт. Казваше пишмание. Той е с шамфастък и турското пишмане, което наподобява захарен памук, но стои на конци. Сложили сме го в млечен шоколад, разбира се, най-вървежния. Да го опитаме заедно. Сега ще ви представя, ще ви покажа какво представлява. Той е с бяло и розово. Да видим как се разтяга. Това е първия шоколад, до сега аз не съм пробвал. Ето, вижда се и шамфастъка и пишмането, което е на конци. Правих да ви кажа, както видяхте, в този няма 100 лева, но във всеки 100 се слагат после по 100 лева и вие имате огромен шанс да спечелите. Купете и спечелете. Дори да не спечелите, ще спечелите, че сте купили от този уникален шоколад. Да го опитаме. Доста добре си пасва шамфастъка, който е 100% шамфастък, не като на другите от някакви пасти-масти, и турско пишмане. Много добре си пасва. Уникална комбинация. Можете да поръчате в нашия интернет магазин mamashopche.com, пише се с четворка, или в нашия физически магазин Граф Игнатиев 68, София, както и в по-добрите магазини в България. До нови срещи!